çalırdı yok yok. Ave va ave va ave. Oh que esta galaxia ve. Oh mare coloreto meu. E música te baixanel. Ya le le le.
Bucati. Джентълмен, продължаваме специално за нашите приятели от Холандия. За Самет от Холандия, лично и категорично, той поздравява младоженците, техните родители и всички гости. Нещо на оркестър Галакси на Румен Камбуров, оригинално експлозив талава. Амаре пралинги. Стоп. И амарамана. Oh, da vuna na no me, le le pa.
Benim gelinim hemşire.
Camera, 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 camera
Сега продължаваме нещо модерно, нещо ново на оркестър Galaxy. Хайде, може да направим нещо от Азис. Най-новата песен на Азис специално за младото семейство. Ръцете горе! И от шефката, и от шефа за младото семейство и всички гости! Стая и мали, на Испания да отлива спомени, колко взимате за частва и лири, заплащане достава ли срещу съси, срещу съси. Добър вечер, бърза стая и мали, дали тук е мотел за бързо влюбе, закуска не сервира и не храна, ще закуша своето чувство за вина, за вина. Да.
Ζάνι τα φοβάρι. Πάρι πάρι πάρω σάτο σοκαλτά. Αλλά είναι νερό πια και λέει κραλίτσα.
така поздрав специјално за најкрасивите младоженци од Сербијата. Оро Галакси специјално. Ајде, Амаре Пранинге, Саја Амаре Роменге специјално. Ja se zgilmo prav, ajde maravija, japa, japa, japa. Şarkı gelsin bütün arkadaşlara. Spesyal o özellikle bütün amcalara gelsin. Hasan Dağ'a gelsin. Sunay Aga. Bütün agalara gelsin. Güzel şarkımız orkestramızdan. Hadi bakalım çocuklar. Сезгин специално за цялата компания на здраве и на всички гости. Специално за моја брат, специално
yüzüme, son olan senin işime. Belki de çektim bu sancı senin yüzünden. Mesele ne senin benden ayrılma, ne de benim sana darılma, ne de arama ne de sorma bak. Mesele şu ki bana bitmedi sevda. Mesele ne senin benden ayrılma, ne de benim sana darılma, ne de mesele şu ki hala.
așa vei, maestore. Ce, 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 ce. Ia-cea, ia-cea. Sunay'a çıkmadan çalgılar çalmayacak. Sunny Jeans.